По думите на изпълнителния директор на фирмата Петко Николов, има да вземат от държавата 32 милиона лева за извършени от тях дейности. От първите 50%, които тръгнаха да изплащат, ни изплатиха частично, но не всичко, което ни дължаха. И по договор, по споразумение трябваше до 30 юни да ни изплатят останалите пари. 30 юни отдавна мина, пари още нямаме. Работи се на цени от преди 3 години, което е под себестойността, каза още Петко Николов. Продължаваме да извършваме все още дейности, защото не може да се остават пътищата, стават катастрофи постоянно, отходим на катастрофи, разчистваме храсти. Както виждате, в района кърпим доста, нали, дупки, но и това ще спре, защото няма да имаме пари да го извършваме. Затова молбата ни е да бъдат предвидени парите, както на останалите фирми, които стачкуват днеска и протестират в страната. Тъй като само след месец ще стане така, че няма да има кой да поддържа и текущото поддържане, и при аварийните ситуации, паднали дървета, катастрофи, няма кой да отиде да обезпечи тези пътно-транспортни произшествия. Работниците редовно получават заплати, като финансовия ресурс за тях е осигурен от компанията чрез кредити. До момента всичко е изплатено. Опитваме, тъй като все пак хранат семейства, разчитат на тези доходи, опитваме по всякакъв начин да им бъде изплатено всичко. Повярвайте ми, много от хората са млади хора, които имат кредити, имат деца и те няма да издържат без да им се плащат заплатите. Тъй като в момента фирмата дава заплати, но ги взема от банки чрез кредити. В един момент фирмата няма да може да продължи да плаща заплати и се наложи да загрубее. Нещата загрубяват. Въпреки че докато траеше блокадата на пътя, се образуваха колони от автомобили, това не само че не изнерви шофьорите, но и ги накара да изразят своята подкрепа към исканията на протестиращите. Всеки е длъжен да подкрепи тези хора. Те трябва да се вземат парите. А не да отидат други джобове. Стига вече! Браво! Силни сме! От пътно-строителната фирма са категорични, че ще продължат да протестират, докато се получат парите. Очаква се следващата блокада на пътя Русе-София да бъде в петък.